За гюбек майсторите, за най-добрите на кючека, за лозенец и чумека. Стара Загора, долината на вълците. Ние, Бончо и Веси, с радост ви каним на кръщенето на нашите прекрасни деца Павел и Андрей, което ще се състои на 19.07.2025 в ресторант Версай от 17:30 часа. Ще се радваме да сте с нас в този специален ден. А за вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Факултета, град София. Очакваме ви!